Сега ви предлагам среща с Любима Гранчарова, която е родена в Благоевград на 8 ноември 1984 година. Завършила е Националната хуманитарна гимназия Свети Кирил Методий, бивша Солунска, с профил народно пеене, а след това учи в Нов български университет специалността публична администрация. От години работи по специалността си в частна фирма в Кипър. През изминалата седмица тя представи книгата си «10 нюанса реалност» пред публиката на родния си град. Ето какво сподели за слушателите на Ефир за приятели. 10 нюанса реалност. Това е коя поред ваша поетична книга? Пета. Всъщност защо поезия избрахте да пишете? Това съм аз. По този начин ми идва, така го предавам, представям и така го хората четат и се оглеждат в състоянието, което пиша аз. Това ли ви е основната работа? Да сте писател или с какво се занимавате? Аз съм учила музика, пеене тук в нашата национална хуманитарна гимназия в Благоевград. Родена съм в Благоевград, тук съм учила музика с испански и вече постфактум ми се отваря такъв лъч, център да се нарече, през което се поема информацията и значи на нещо, което ти се даде, трябва да го доразвиеш, за да добие представа за това, което е. Кои са 10 нюанса реалност в тази книга? Реалността, която ни заобикаля днес. Значи тази книга малко преди време е писана, преди няколко години, но все още е актуална. Майка ми казва, че е бестселър и все още върви. И вътре се намират повече от 10 състояния. Но аз след като написах след 4-та книга, затова така се нарича в такива рамки 10, но вътре имаме състояния като демони, дявол, его, душа и такива повече минорни, но имаме и както и любов, нали, която държи нещата, за да върват напред. Имате ли си стихотворение, което искате да прочетете сега? Аз съм извадила примерно много, но сега ще прочетеме нещо хубаво, айде. Малко мажорно, да не е в минорната гама. Искам да знам мръкнало съмнало как се провира пролета, как аплодисменти небето е гръмнало в луда дива заря. Искам да знам вериги оковите, кой ги смени с чудеса. Има ли избор на всрещната пряка безсилна здрава борба? Искам да знам толкова трепети, толкова щастливи очи, в рани, кървища, огнища, в основи, в дълбини. Искам да знам земните пътища водят ли към отворена врата, защото всичко е тръгнало да залоства в миг вечността. Искам да знам нетрошени на залъци колко струва едно битие. Може ли положени в навици да творим с груби ръце? Не може. Да, не може. А как се ражда поезията? Като спомен, като преживяване, като емоция? Как идва? Идва ти идеята, веднага почваш, веднага пишеш, защото не го ли запишеш, той изчезва мисълта от лица. Тя не те чака тебе да си намериш ли с химикалка, да се натуткаш, да се навайкаш и така нататък, защото те не чакат. Аз така да седа и да чакам нещо да измисля, да си съчинявам, не става. Просто идва мисълта от някъде. Идва мисълта, заселва се, пишеш я и изчезва. Да, и сега, когато четеш тези стихове, какво си мислиш вече от разстояние на времето, в което си ги писал? Те повечето са доста силни, защото аз ги номерирам, едни имат те сила на кое е по-силно, кое е по-слабо, но всички са такива въздействащи. Въпреки че съм ги писала преди доста време, винаги емоцията е силна и винаги с трите чувства, като на някои малко по-така с специални наклонности, винаги с смях, с рев, заливане дори, защото чувството е доста силно. През малкото месеци, които съм в България, се опитвам да обогатявам хората с моята дейност на писане. А пишеш и в Кипър, нали? И в Кипър там е единственият смисъл, който ме държи напред. Нали? Въпреки че имам и други занимания, но писането си ми остава това вътрешно, което ме крепи да продължа напред. Да се гради човешкото и човешкият дух. Как се развива духовното в човека? Усеща ли се стъпка по стъпка? Как се случва? Все си мисля, че духовното ще закрепи човека и ще го задържи напред, защото виждам, че лека по лека хората започват да се замислят, че не всичко е само коли и само да трупаме материалното, да се запълва апартаменти, да се чуеш какво ги правиш от буклуци, от не знам си какво. То просто вече едната душевност, това ще те загради на друго ниво. Любима Гранчарова, която представи последната си книга «10 нюанса реалност» в Благоевград.